Най-странната тайна на света. Искам да ви разкажа за най-странната тайна на света. Преди няколко години покойният Нобелов лауреат доктор Алберт Швайцер бил попитан: „Докторе, какво не е наред с хората днес?“ Той замълчал за момент, след което казал: „Хората просто не мислят“. За това искам да поговоря с вас сега. Живеем в златна епоха, време за което хората са чакали, мечтали и работили в продължение на хиляди години. Но след като е тук, го приемаме на готово. Ние сме особено щастливи, тъй като живеем в най-богатата епоха, съществувала някога в историята. Във време на изобилни възможности за всеки. Но знаете ли какво се случва? Нека вземем 100 човека на 25 годишна възраст. Имате ли някаква идея какво ще се случи с тези хора, докато станат на 65 години? Всички те, когато са били на 25, си мислили, че ще успеят в живота. Ако попитате всеки дали е искал да бъде успешен, ще ви каже да. И ще забележите, че е бил нетърпелив към живота и е имал онзи ярък пламък в очите и дръзко поведение. Животът му се струвал едно интересно приключение. Но до момента, в който тези 100 човека станат на 65, един ще бъде богат, 4 ще са финансово независими, 41 все още ще работят, 54 ще бъдат разорени. Помислете за момент. От 100 само 5 стават велики. Защо толкова много се провалят? Какво се е случило с пламъка в очите им, когато са били на 25? Какво е станало с мечтите, надеждите и плановете? И защо има такова отчаяние между това, което тези хора са искали да постигнат, и това, което всъщност са постигнали? Когато говорим за 5% постигнат успех, трябва да дефинираме успеха. Ето най-добрата дефиниция, открита досега. Успехът е прогресивна реализация на достоен идеал. Ако човек се стреми към предварително определена цел и знае къде отива, този човек е успял. Ако не прави това, той е провал. Успехът е прогресивната реализация на достоен идеал. Роло Мей, известният психиатър, е написал една чудесна книга, наречена „Стремежа на човека към себе си“. И в нея казва: „Противоположното на куража в нашето общество не е страха, а конформизма“. И това е проблема днес – конформизмът. Хора, които действат като всички останали, без да знаят защо или къде отиват. Сега си помислете за момент. В България има над 2 милиона хора на над 65 годишна възраст и повечето от тях са разорени. Те разчитат на някой друг за нещата от първа необходимост. Учим се да четем, когато сме на 7. Учим се да изкарваме прехраната, докато сме на 25. И често тогава не само се издържаме, но и се грижим за семейство. И все пак, докато станем на 65, не сме се научили как да бъдем финансово независими в най-богатата земя. Защо? Защото сме конформисти. Проблемът е, че повечето от нас действат като неправилната група. Онези 95%, които не успяват. Защо тези хора се подчиняват? В действителност не знаят. Те вярват, че животът им се оформя от обстоятелства, от неща, които се случват от външни сили. Те са направлявани отвън. Веднъж бе проведено едно изследване, което включваше широка маса от работещи хора. Те били попитани: защо работите? Защо ставате сутрин от леглото? 19 от всеки 20 нямали понятие. Ако ги притиснете, ще ви кажат: всеки отива на работа сутрин. И това е причината те да го правят, защото всеки друг го прави. Нека се върнем сега на дефиницията ни за успех. Кой успява? Единственият човек, който успява, е този, който прогресивно осъществява достоен идеал. Човекът, който заявява: ще постигна това, и започва да работи за осъществяването на този идеал. Ще ви кажа кои са успелите хора. Успешна е учителката, която преподава в училище, защото това иска да прави. Успешен е мъжът, който управлява газ-станция, защото това е била мечтата му и това желае да прави. Успешни са предприемачите, които развиват собствена компания, защото са мечтали за това и това са искали да постигнат. Успешен е успешният консултант, който иска да е номер 1 и да развива себе си и организацията си и прави стъпка към тази цел.
Успешен е всеки, който преследва целенасочено, предварително обмислена цел. Но само един от всеки 20 го прави. Ето защо днес няма кой знае каква конкуренция, освен ако не я направим сами. Вместо да се съревноваваме, просто трябва да създаваме. В продължение на 20 години търся ключа, който ще определи какво би се случило с човека. Исках да знам дали има ключ към узнаването на бъдещето, който да го превърне в обещание. Има ли начин да се гарантира бъдещия успех на човек, ако той знае как да го използва? Има такъв ключ. Питали ли сте се някога, защо толкова много хора работят усилено и честно и никога не постигат нещо определено? И защо други изглеждат така, сякаш нищо не правят и имат всичко? Сякаш притежават магически допир. Чували сте да казват за някого: всичко, което докосва, се превръща в злато? Забелязали ли сте, че този, който има успех, продължава да бъде все по-успешен? И от друга страна, онзи, който е провал, продължава да се проваля. Разликата е в целите. Някои от нас имат цели, други нямат. Хората с цели успяват, защото знаят на къде са тръгнали. Толкова е просто. Представете си един кораб, който напуска пристанището. Представете си го с цялостното планиране на траекторията на пътуването. Капитанът и екипажът знаят с прецизност къде отива корабът и колко време ще му отнеме да стигне там. Тук има дефинирана цел. И в 9999 от 10 000 случая корабът ще акостира там, където е трябвало. Сега нека вземем предвид друг кораб, точно като първия, но без екипаж и капитан на него. Нека не му даваме цел, нито предназначено пристанище. Просто стартираме двигателите и го пускаме. Мисля, че ще се съгласите с мен, че ако успее да излезе от пристанището, ще потъне или ще отиде на безлюден остров, изоставен. Не може да стигне до никъде, защото няма цел и напътствие. Същото е и с човешкия ум. Да вземем, например, консултанта. Няма никой друг на света, чието бъдеще да е по-светло от това на консултанта. Продаването е най-скъпо платената професия на света, ако сте добри и знаете на къде отивате. Всяка компания има нужда от топ консултанти и ги награждава богато. Граница им е небето. Но колко такива ще намерите? Икономиката днес може да се сравни с конвой по военно време. Цялата и структура е забавена, за да поддържа най-слабото място, точно както конвоят използва скоростта, която да позволи на най-бавния кораб да остане в групата. Ето защо е толкова лесно да си изкараме прехраната днес. Не се изисква определен ум или талант, за да се издържа семейство. Имаме една основа, така наречената сигурност, ако човек търси това. Но всички ние трябва да решим колко над тази плоскост да се целим. Нека сега се върнем към най-странната тайна на света – историята, която исках да ви разкажа днес. Защо хората с цели успяват в живота и хората без тях се провалят? Нека ви кажа нещо, което, ако наистина разберете, ще промени живота ви веднага. Изведнъж ще откриете, че привличате късмета. Нещата, които искате, просто ще идват към вас. И от този момент няма да имате проблемите, тревогите, измъчващата бучка на безпокойство, които може би сте изпитвали. Съмнението и страхът ще останат в миналото. Ето ключът към успеха, както и към провала. Ние се превръщаме в това, което мислим. Нека да го кажа отново. Ние се превръщаме в това, което мислим. В миналото велики учители и мъдреци, философи и предсказатели са спорили относно различни неща. Но само по този въпрос са били в съвършено и единодушно съгласие. Ние се превръщаме в това, което мислим. Чуйте какво е казал великият император Марк Аврелий. Животът на човека е това, което той сам мисли за него. Бенджамин Дизрели е заключил: всичко идва, ако човек само почака. След дълги медитации съм дошъл до заключението, че човешкото същество с предварителна цел трябва да я осъществи и нищо не може да устои на волята, която оправдава справедливото съществуване на нейното осъществяване. Ралф Уолдо Емерсън е написал следното: човекът е това, за което мисли през целия ден. Уилям Джеймс е казал: най-голямото откритие на моето поколение е идеята, че човек може да променя живота си, като промени умствената си нагласа. И също, нуждаем се само от хладнокръвно действие, сякаш въпросното нещо е истинско и то ще стане непогрешимо истинско.
установявайки връзка с живота ни, ще стане толкова вплетено в навиците и емоциите ни, че интересите ни за него ще се превърнат в онези, характеризиращи вярата. Казал е и следното: ако се интересувате достатъчно от определен резултат, със сигурност ще го постигнете. Ако искате да бъдете богати, ще забогатеете. Ако искате да сте учени, ще станете. Ако искате да бъдете добри, ще бъдете. И продължава: само трябва наистина да искате тези неща и единствено тях, а не в същото време да желаете 100 други неосъществими неща, също толкова силно. В Библията четем в Евангелието на Марк: ако може да повярва, всички неща, в които вярва, са възможни за него. Старият ми приятел, доктор Норман Винсънт Пил, го е казал последния начин: това е един от най-страхотните закони на Вселената. Пламенно искам да го бях открил като млад, но ме осени доста по-късно в живота и смятам, че е най-страхотното откритие, дори моето най-страхотно откритие извън отношението ми с Бог. Този закон накратко гласи: ако мислите негативно, ще имате негативни резултати. Ако мислите по позитивен начин, ще получавате положителни резултати. Този прост факт, продължава той, е в основата на невероятен закон за собствените качества и успеха. В 4 думи: вярвай и ще успееш. Уилям Шекспир го е казал последния начин: съмненията ни са предатели и ни карат да губим доброто, което често можем да спечелим, като не се страхуваме да опитаме. Джордж Бърнард Шоу е написал: хората винаги винят обстоятелствата за това, което са. Аз не вярвам в обстоятелствата. Хората, които идват на този свят, са тези, които се изправят и търсят обстоятелствата, които искат, и ако не ги намират, сами ги създават. Доста е ясно, нали? И всеки човек, открил това, за кратко е помислил, че е първият, който стига до тази истина. Ние се превръщаме в това, което мислим. Очевидно е, че човекът, който мисли за стабилна и достойна цел, ще я постигне, защото ние се превръщаме в това, което мислим. И обратно. Човекът, който няма цел, не знае къде отива и чието емоции са такива на объркване, притеснение, страх и безпокойство, се превръща в това, което мисли. Животът му придобива безпокойство, страх и притеснение. И ако мисли за нищо, се превръща в нищо. Как работи този принцип? Защо се превръщаме в това, което мислим? Ще ви кажа как работи. За да направя това, искам да ви опиша една ситуация, която е паралел на човешкия ум. Човешкият ум прилича на парче земя. Представете си, че един фермер има парче земя и тя е добра и плодородна. Земята дава на фермера избор да посее каквото пожелае в нея. Земята не се интересува от това какво е посято. Това зависи изцяло от фермера. Помнете, че сравняваме човешкия ум с земята на фермера, защото умът, както и земята, не се интересува какво посявате в него. Нека да предположим, че фермерът има 2 семена в ръката си. Едното е пшеница, а другото е беладона, смъртоносна отрова. Той изкопава 2 малки дупки и засажда и 2 семена, и пшеницата, и отровата. Покрива дупките, полива ги и се грижи за земята. Какво ще стане? Земята неизменно ще даде това, което е засято в нея. Както е написано в Библията: каквото посееш, това ще поженеш. Помнете, че земята не се интересува. Ще произведе отровата в същото изобилие, както пшеницата. Така че се появяват и 2 растения. Едното пшеница, другото отрова. Човешкият ум е много по-изобилен и невероятен от земята, но действа по същия начин. Не се интересува какво засаждаме – успех или провал, стабилна, достойна цел или объркване, неразбирателство, страх, безпокойство и така нататък. Но това, което засадим, трябва да се върне при нас. Човешкият ум е последният голям неизследван континент на планетата. Той притежава богатства, надвишаващи мечтите. Ще ни върне всичко, което посеем. Бихте попитали: ако това е истина, защо хората не използват ума си повече? Мисля, че са измислили отговори на този въпрос. Проблемът е, че умовете ни идват като част от стандартното оборудване по рождение. Безплатно. А нещата, които са ни дадени безплатно, ние не ценим достатъчно. Нещата, за които даваме пари, ценим високо. Парадоксът е, че точно обратното е истина. Всичко, което е стойностно в живота ни, идва безплатно. Умовете ни, душите ни, телата ни, надеждите ни, мечтите ни, амбициите ни, интелигентността ни, любовта ни към семейството и децата, и приятелите, и родината. Всички тези безценни притежания са безплатни.
Но нещата, които ни струват пари, са всъщност ефтини и могат да бъдат заменени по всяко време. Един добър човек може да е напълно разорен и да забогатее отново. Може да го направи няколко пъти. Дори ако домът ни изгори, можем да го построим отново. Но нещата, които сме получили в замяна на нищо, не можем да заменим. Човешкият ум не е използван, защото го приемаме наготово. Може да свърши всяка задача, която му поставим, но като цяло го използваме за малки неща, а не за големите, важни въпроси. Така че решете сега, какво искате. Посейте целта в ума си. Това е най-важното решение, което някога ще направите в живота си. Какво искате? Да бъдете виден консултант, да блеснете в работата си, да постигнете определени позиции в компанията или общността си, да бъдете богат. Това, което трябва да направите, е да посеете това семе в ума си, да се грижите за него, да работите усилено към вашата цел и тя ще стане реалност. Не просто ще стане, а няма начин да не стане. Виждате ли, това е законът, като законите на сър Айзак Нютон за гравитацията. Ако се качите на върха на една сграда и скочите, ще полетите надолу, никога нагоре. Същото е и с останалите закони на природата. Винаги работят, неумолими са. Помислете за целта си по спокоен и позитивен начин. Представете си как постигате тази цел. Нашата епоха е наречена фенобарбитолна. Време на язви, нервни сривове и успокоителни, когато медицинските изследвания са ни издигнали на нова платформа на добро здраве и дълголетие. Прекалено много от нас се тревожат и скъсяват живота си, опитвайки се да се справят с нещата по свои малки лични методи, без да научим няколко велики закона, които ще се погрижат за всичко вместо нас. Ние довеждаме тези неща при себе си чрез постоянство в начина ни на мислене. Всеки един от нас е сума равна на мислите ни. Ние сме на мястото, където се намираме, понеже то е точно там, където искаме или чувстваме, че заслужаваме да бъдем, независимо дали го признаваме или не. Всеки от нас трябва да се прехранва с плодовете на нашите мисли в бъдеще, защото това, което мислите днес и утре, следващия месец и година, ще моделира живота ви и предопредели бъдещето ви. Вие сте ръководени от ума си. Спомням си, веднъж минавах през източна Аризона, забелязах един от онези гигантски багери да бучи с 35 мили в час по пътя с нещо, като приличаше на 30 тона буклук върху него. Невероятно огромна машина. И на върха й стоеше малък човечец с ръце на кормилото, управлявайки я. Докато си карах по пътя, бях зашеметен от подобието на тази машина с човешкия мозък. Просто си представете, че контролирате такъв голям източник на енергия. Ще си позволите ли да скръстите ръце, докато машината отива в канавката? Или ще държите с двете си ръце здраво волана и ще управлявате силата и към специфична, заслужаваща си цел? Зависи от вас. Вие седите на мястото на шофьора. Вижте, законът, който ни дава успеха, е нож с две острията. Трябва да контролираме мислите си. Същото правило, което може да отведе хората до успех, богатство, щастие и всичко, за което са мечтали, за тях самите и семейството им. Същото това правило може да ги отведе в канавката. Всичко се състои в това, как се използва, за добро или за лошо. Това е най-странната тайна на света. Защо казвам, че е странна и защо я наричам тайна? Всъщност, съвсем не е тайна. Най-напред е оповестена от някой от първите мъдреци и се повтаря отново и отново в Библията. Но много малко хора са я научили или разбрали. Ето защо е странна и по еднакво странен начин фактически остава тайна. Вярвам, че ако излезете на главната улица във вашия град и питате всеки човек каква е тайната на успеха, най-вероятно цял месец няма да срещнете такъв, който да ви отговори. Тази информация е невероятно ценна за нас, ако наистина я осмислим и приложим. Безценна е не само за живота ни, но и за живота на хората около нас, семействата ни, служителите ни, колегите, приятелите ни. Животът трябва да бъде едно вълнуващо приключение. Никога не трябва да е скука. Човек трябва да се раздава изцяло, да бъде жив, трябва да сте доволни, когато се събуждате сутрин, трябва да работите нещо, което ви харесва, защото го правите добре. Веднъж чух реч на Гроув Патърсън, великият покоен главен редактор на Толедо Дейли Блейд. Като привършваше речта си, той каза нещо, което никога не съм забравил. Годините ми в вестникарския бизнес са му убедили в няколко неща. Сред тях е, че хората по принцип са добри и идваме от едно място, за да отидем на друго. Така че трябва да направим времето си тук на Земята едно вълшебно приключение. Архитектът на Вселената не е изградил стълба, водеща никъде. Най-добрият учител, дърводелецът от равнините на Галилея, ни дава тайната отново и отново.
ако повярваш в нещо, то ще ти се случи. Обясних ви най-странната тайна на света, както и как работи. Сега нека ви обясня как да докажете огромните възможни ползи в собствения си живот, като приложите тайната в практически тест. Необходимо е да направите един тест за 30 дни. Няма да е лесно, но ако положите усилие, изцяло ще промени живота ви за по-добро. През 17 век сър Айзак Нютон, английският математик и натурфилософ, ни е дал естествените закони на физиката, които са еднакво приложими за хората, както и за движенията на телата във Вселената. И един от тези закони гласи: за всяко действие съществува равно противодействие. Казано по прост начин, както се отнася за вас и мен, означава, че не можем да постигнем нищо без да платим цената. Резултатите от 30-дневния експеримент ще бъдат в права пропорционалност на усилията, които сте вложили. За да бъдете лекар, трябва да платите цената с дълги години образование. За да бъдете успешни в продажбите, и помнете, че всеки от нас успява в живота до толкова, доколкото има способност да продава на семейството идеите си, да продава предимствата на добрия и честен живот на децата си и, разбира се, самата професия на продаване. Но за да успеем да продадем начина си на добър живот, трябва да сме готови да платим цената. Каква е цената? Всъщност е няколко неща. Първо, цената е емоционално и интелектуално да разберем, че буквално се превръщаме в това, което мислим, и че трябва да контролираме мислите си, ако желаем да имаме контрол над живота си. Напълно да разбираме, че колкото посеем, толкова ще поженем. Второ, да премахнем оковите на съзнанието си и да му позволим да се извиси до степента на божествено предназначение. Осъзнайте, че границите ви са наложени от вас самите и възможностите днес са огромни, отвъд вярата. Трябва да се извисите над тесноградата с прихавост и предразсъдъци. И трето, да използвате целия си кураж да се накарате да мислите позитивно за проблема си, да определите ясна и категорична цел за себе си и да позволите на невероятния си ум да мисли за тази цел от всички възможни ъгли, да оставите въображението си да действа свободно над много вероятни решения. Да откажете да повярвате, че има достатъчно силни възможности, които да предотвратят постигането на целта. Да действате веднага и решително, когато курсът ви е ясен, и постоянно да сте наясно с факта, че в този момент стоите насред собствения си акър от диаманти, както го е нарекал Ръсъл Конуел. Като четвърто, пестете най-малко по 10% от всичко, което изкарвате. Също помнете, че каквато и да е сегашната ви работа, има страхотни възможности, ако сте склонни да платите цената. Нека припомним важните точки на цената, която всеки от нас трябва да плати, за да има невероятен живот. Той, разбира се, си струва всяка цена. Първо, мисъл. Ще се превърнеш в това, което мислиш. Второ, въображение. Помни думата въображение и позволи на съзнанието ти да се извиси. Трето, кураж. Концентрирай се върху целта си всеки ден. Четвърто, спестяване. 10% от това, което печелиш. Пето, действие. Идеите са безполезни, ако не действаме според тях. Сега ще очертая 30-дневния тест, който искам да направите, като имате предвид, че няма какво да загубите, ако направите теста, но може да спечелите всичко. Две неща могат да бъдат казани за всеки човек. Първо, всеки от нас иска нещо. И второ, всеки от нас се страхува от нещо. През следващите 30 дни следвайте тези стъпки, докато постигнете целта си. Искам да напишете на един лист какво желаете най-много. Може да искате да удвоите печалбите си или да направите определена сума пари. Може да искате красив дом, успех в работата, определена житейска позиция, хармония в семейството. Всеки от нас желае нещо. Напишете на един лист точно какво желаете. Опишете само една цел и ясно я дефинирайте. Не е нужно да го показвате на когото и да било, даже е най-добре да не го показвате на никого. Носете картончето с вас, така че да може да го гледате по няколко пъти на ден. Мислете за целите си по весел, отпускащ и позитивен начин всяка сутрин, когато станете, и веднага ще има към какво да се стремите. Причина да ставате от леглото сутрин, смисъл на живота ви. Поглеждайте картончето всеки ден и преди да си легнете. Докато го гледате, помнете, че ще стане това, за което мислите, и тъй като мислите за целта си, ще осъзнаете колко скоро ще я постигнете. Всъщност, тя е ваша в момента, в който я напишете и започнете да мислите за нея. Вижте изобилието около вас, което наблюдавате всеки ден на път за работа. Имате право на това изобилие, колкото всяко друго същество. То е ваше, ако го поискате. Сега стигаме до трудната част. Трудна, защото обяснява създаването най-вероятно на чисто нов навик. Новите навици не се формират лесно, но веднъж изградени ще ви преследват до края на живота ви.
Спрете да мислите от какво ви е страх. Всеки път, щом неприятна или негативна мисъл ви дойде на ум, заменете я с мисловната картина на позитивна и заслужаваща си цел. Ще има моменти, когато ще искате да се откажете. По-лесно е за човек да мисли негативно, отколкото позитивно. Затова само 5% успяват. Започнете да мислите за себе си като част от тази група. За 30 дни трябва да поемете контрол над съзнанието си. То ще мисли само за това, което му позволите. През всички от 30-те дни на този тест правете повече, отколкото трябва. Като допълнение на веселата позитивна перспектива, давайте повече от себе си, отколкото до сега. Правете това, знаейки, че това, което получавате в живота, ще бъде в права пропорционалност на това, което сте дали. От момента, в който си поставите цел и я задействате, вие вече сте се превърнали в успешна личност. Вече се намирате в рядката и успешна категория хора, които знаят на къде са тръгнали. От всеки 100 човека, вие принадлежите на първите 5. Не се безпокойте прекалено много как ще постигнете целта си. Оставете това изцяло на сила по-висше от вас. Отговорите ще дойдат по своя воля в правилното време. Това, което трябва да знаете, е къде отивате. Запомнете тези думи от притчата на планината и ги помнете добре. Дръжте ги близо до себе си по време на месечния тест. Питай и ще ти бъде дадено. Търси и ще намериш. Почукай и ще ти отворят. Защото всеки, който пита, получава. И който търси, намира. И който чука, му отварят. Толкова е невероятно и просто. Ако сте консултант, раздайте се както никога преди. Но не с трескав маниер, а със спокойна и весела сигурност, че добре отделеното време ще ви донесе изобилието, което искате и заслужавате. Независимо от работата си, вършете я както никога преди по време на 30-те дни. И ако сте се фокусирали върху целта си всеки ден, ще се възхитите и очудите на новия живот, който ще сте намерили. Доротея Бранде, изтъкнатата редакторка и писателка, открила това за себе си и го описва в книгата "Събуди се и живей". Цялата й философия е сведена до думите: действай така, сякаш е невъзможно да се провалиш. Тя е направила собствен тест с искреност и вяра и целият й живот бил променен от изумителен успех. Сега вие направете своя тест за 30 пълни дни. Не започвайте, докато не сте твърдо решени да издържите до край. Проявете упорство и демонстрирайте вяра. Упоритостта е просто друга дума на вяра. Ако нямате вяра, никога не бихте устояли. Ако се провалите през първите 30 дни, като с това имам предвид да бъдете затрупани от негативни мисли, трябва да започнете наново в продължение на още 30 дни. Постепенно новият ви навик ще се формира, докато видите себе си като член на онова прекрасно малцинство, за което почти нищо не е невъзможно. И не забравяйте картончето си. На едната му страна напишете целта си, каквато и да тя. На другата страна запишете думите от притчата: питай и ще ти бъде дадено. Търси и ще намериш. Почукай и ще ти бъде отворено. Защото всеки, който пита, получава. Нищо велико не е постигнато без вдъхновение. Направете така, че през първите 30 дни вашият собствен импулс да е на върха. Преди всичко, не се тревожете. Тревогата носи страх, а страхът осакатява и парализира. Единственото нещо, което може да ви накара да се тревожите по време на теста, е, че се опитвате да постигнете всичко сами. Знайте, че това, което трябва да сторите, е да държите целта пред вас. Всичко останало ще се реши от само себе си. Помнете също да бъдете спокойни и ведри. Не позволявайте на дребни неща да ви ядосат и отклонят от пътя. След като изпълняването на този тест е трудно, някои ще кажат: защо въобще го правя? Ами, погледнете алтернативата. Никой не иска да се провали. Никой всъщност не желае да бъде посредствен. На никой не му се живее постоянно в страх, безпокойство и безсилие. Следователно, помнете, че каквото посеете, това ще поженете. Ако сеете негативни мисли, животът ви ще се изпълни с негативни неща. Ако сеете позитивни мисли, животът ви ще бъде весел, успешен и позитивен. Постепенно ще има тенденция да забравяте това, което сте научили току-що. Пускайте си този запис често. Напомняйте си какво трябва да направите, за да формирате този нов навик. Събирайте цялото си семейство в равни интервали и слушайте това, което е казано тук. Повечето хора ще ви кажат, че искат да правят пари, без да се съобразяват с закона. Единствените хора, които правят пари, работят в монетен двор. Останалите от нас изкарват пари. Това е причината някои хора, които търсят нещо в замяна на нищо, да се провалят в живота. Единственият начин да се печелят пари е като дадеш на хората услуги и продукти, от които имат нужда и които са полезни.
Обменяме времето и продукта или услугата си с парите на другия човек. Следователно, законът гласи финансовата ни полза да е правопропорционална на обслужването ни. Нашият успех не е резултат от печеленето на пари. Печеленето на пари е резултат от успеха и успеха е пропорционален на обслужването ни. Повечето хора виждат този закон наобратно. Те си мислят, че си успешен, ако печелиш много пари. Истината е, че можеш да печелиш пари единствено, ако си успешен. Това е като историята с човека, който седял срещу печката и си говорил: дай ми топлина и след това ще сложа дърво. Колко мъже и жени познавате със същото отношение към живота? Има милиони такива. Трябва да сложим горивото преди да очакваме топлина. По същия начин трябва да служим на хората преди да очакваме пари. Не се ангажирайте с парите. Служете на хората. Изграждайте, работете, мечтайте, създавайте. Направете това и ще видите, че няма граница за просперитета и изобилието, което ще дойде при вас. Просперитетът се основава на взаимен обмен. Всеки човек, който допринася за просперитета, трябва да просперира. Понякога наградата няма да идва директно от онези, които обслужвате, но трябва да дойде при вас от някъде, защото това е законът. За всяко действие съществува равно противодействие. Докато трае 30-дневният тест, успехът ви винаги ще бъде измерван от количеството и качеството на обслужване, което отдавате, и парите са критерий и мерило за това обслужване. Никой не може да стане богат, ако не обогати първо другите. Няма изключение на това правило. Някога да сте се замислили за този критерий? Интересен е. Веднъж разбрал изцяло този закон, мислещият човек може да предскаже съдбата си. Ако иска повече, трябва да служи повече на тези, от които получава възнаграждението си. Ако иска по-малко, трябва просто да намали това, което дава. Това е цената, която трябва да платите за това, което искате. Ако вярвате, че може да се обогатите, като заблуждавате околните, ще свършите заблуждавайки единствено себе си. Може да отнеме известно време, но със сигурността, с която дишате, това, което сте дали, ще се върне при вас. Не правете грешката да смятате, че може да предотвратите това. Невъзможно е. Може да избягам от човешките закони за кратко, но има по-велики закони, които не могат да бъдат сломени. Един известен лекар наскоро описа 6 стъпки, които ще ви помогнат да осъзнаете успеха. Ето ги. Първо, поставете си ясна цел. Второ, престанете да критикувате себе си. Трето, спрете да мислите за всички причини да не можете да бъдете успешни и вместо това мислете за причините, поради които можете. Четвърто, проследете отношението си назад до детството и открийте къде първо сте придобили идеята, че не може да сте успешни, ако това е начинът, по който разсъждавате. Пето, променете представата си за себе си, като напишете описание на човека, който искате да бъдете. Шесто, действайте в ролята на успешна личност, в която сте решили да се превърнете. Лекарят, написал тези думи, е известният психиатър от Западния бряг, доктор Дейвид Харолд Финк. Правете това, което експерти още от зората на историята са ви казвали да направите. Платете цената, като станете човека, който искате да бъдете. Съвсем не е толкова трудно, колкото да живеете безуспешно. Направете този 30-дневен тест, след което го повторете, след което го повторете отново. Всеки път той ще става по-голяма част от вас, докато се почудите как сте живели по другия начин досега. Живейте по този нов начин и портите на изобилието ще се отворят и ще излеят повече богатства, отколкото някога сте мечтали. Пари? Да, много пари. Но по-важното, ще притежавате спокойствие. Ще сте част от прекрасното малцинство, което води спокоен, весел, успешен живот. Започнете днес. Нямате какво да губите, но имате целия си живот да спечелите. Това е Ерл Найтингейл. Благодаря ви.